И добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте отново с вечерта на Югозапада. Днеска ще говорим в рубриката Футбола в Югозапада. Така, днеска първата тема от футбола на Югозапада ще четем е Николай Христодов, вече не е старши треньор на ЦСКА 1948 София. Това са фалшивото ЦСКА Бистрица. До това решение се стигна след разговора между ръководството на клуба и младия треньор. Христозов пое третия тим на 22 август. Своите си футболисти елиминира два отбора в турнира за купата на БФС при юношите на ЦСКА 1948. Обаче не се представя добре в първенството на Югозападната трета лига. В момента отбора е на предпоследното 18-то място в класирането. Това Николай Христосов вече, значи той хора как се издънил, не знам, но можел да поведе отбора някак си добре, можел да го поведе към победа или да знам там някаква победа ли, някакви си там разни ще да го поведе. Но хора, само да ви призная, съм от истинското ЦСКА, но не от фалшивото, но днеска темата е за фалшивото, така че мога да ви кажа, че ако намерят нов треньор, може би ще победат и ще стигнат до трето място, да речем почетното трето или първо място, не се знае. Но какво да ви кажа друго, хора, освен това, значи те не трябва отбора да стигне от 18-то място, да стигне чак до 11-то или по-надолу до трето, да речем. До първо място е изключено, защото никой не може да надвие истинското ЦСКА. Така че мога да стигне единствено до второто место или до третото най-много. Най-много така предполагам, че ще стане. Уважаеми зрители, връщаме се след малко след рекламите. Ето това е Глътка здраве. Чиста изворна рилска вода, преминала заолитна филтрация. Има неща, които сами трябва да направим, за да подобрим здравето си, използвайки лечебната сила на природните продукти. Едно от тях е консумирането на вода. Глътка здраве. Всяка глътка от тази вода пречиства тялото ни, активира метаболизма, подобрява храносмилането и ни дава ценни минерали. Глътка здраве всеки ден. Гарантирано от Родосорб. За лесно и безпроблемно движение на ставите ние винаги търсим на кого да се доверим. Питаме приятели, фармацевти, лекари и започваме да пробваме. Предложенията са десетки. Реставит Макс. Не губете време и пари. Реставит Макс повече от 12 години е един от водещите продукти на пазара. Любим на всички. Доказано допринася за здравето на ставите и костите. Ефективно подхранва и възстановява ставния хрущял. Реставит Макс реставрира ставите и връща движението. Реставит Макс. Доказан опит и въздействие. Търсете в аптеките от Витаголд. Ей, сега ще ви кажа на здраве, но първо да ви питам нещо. Знаете ли, че в България, в Северозапада, има място, където можеш да пиеш розе в специална стая за пиене на розе? И сега, ако ми кажете, няма такова място. Нема, ама има. Винарска изба Шатони. Ей, това е мястото. Истинско вино на точното място в точното време. Не мога пия в кадър, иначе ще ви покажа. Индустриални подове и епоксидни покрития от Пава Резине, БГ. Италиански епоксидни смоли, защитни, декоративни и индустриални настилки от Пава Резине, БГ. Аз съм Родопа. И също като теб се будя с първите слънчеви лъчи. Чувствам, дъх поемам, променям се. Понякога ми се иска да пусна корени някъде, а после да тръгна на някъде. Бурните ми моменти бързо превръщат се в тишина. И също като теб, от тук черпя най-ценното. Велинград Алкалия. Послушай Родопите. Глътка здраве. 7 pH. Минерализация под 50. Вода за всички. Глътка здраве. Пречистена хармония.
Ние се грижим за вас и вашето спокойствие. Винаги. Професионално отношение и отговорност. Ред, спокойствие и сигурност. За вас, за вашите гости, за вашата публика и посетители. Перфектна сигурност по време на вашите събития. Винаги. Винаги за вас. Вече повече от 30 години професионализъм, модерни технологии и отговорност. Агенция за сигурност Скорпио. Уважаеми зрители, ето ни отново след рекламите. Днес ще се върнем пак към спорта в Югозапада и ще говорим за ЦСКА 1948 отново. ЦСКА 1948 допусна нов разочароващ резултат в Югозападна трета лига. Червените отстъпиха с 0-1 от терените на НСА срещу гостуващия Пирин Разлог. В срещата от 13-тия кръг на групата и след напускането на бившия национал Георги Бачев, отборът не върви и е на дъното на таблицата в таблицата за временното класиране. Пирин прави много силен сезон, като тимът от Разлог има само 2 загуби в 11 мача. Единственото попадение бе дело на ветерана Атанас Чепилов, който се разписа на 33-та минута. Бившият футболист на Динамо Киев и куп родни отбори бе намерен в далечната града и с удар в близкия ъгъл успя да матира стража на противника Стелиян Георгиев, третият тим на ЦСКА 1948. Остава 18 и с актив от 5 пункта, докато отборът от Разлог е с 19 точки на 7 място във временното класиране. В следващия кръг ЦСКА 1948 гостува на Дубала на Славия, а Пирин приема у дома Гранит Владая. Пирин е малко по-напред с нещата, защото и без това Пирин Разлог е много по-добре, защото, как да ви кажа, защото е на 7-мо место, а пък ЦСКА 1948 отново се изложи и той си остава на 18-то место. За да се подготвят сериозно футболистите там, за да могат да успеят, нали, да стигнат до местото 7-мо място, да речеме, като Пирин Разлог, 5-то или 3-то, до първо не знам, ама до второ нагоре вече могат да стигнат. И иначе, както тук пише, Разлог е с 19 точки, това означава, че с 19 и са много по-добре на 7-мо място, така че няма никакъв проблем на ЦСКА 1948 да спечели. То няма никакъв проблем. Само трябва треньорите или да се сменяват, или нещо да стане, или да се подготвят много, да вземат нови играчи и да купат нещо да направят, поне само отбора да не се издънва пак, за да не стане някакъв си проблем там да такова. И така, за да спечелят, трябва да се подготвят много здраво и много силно и много сериозно. И сега, уважаеми зрители, ще се видим след малко след рекламите. Вече е възможно. Вече има гел, който помага веднага при шипове и при щипани нерви. Новия Спондигард е специален гел и за разлика от другите мехлеми, действието му се усеща след 5-6 минути. 7-те съставки на Спондигард проникват дълбоко в кожата, охлаждат, подобряват циркулацията на кръвта и успокояват. Гелът Спондигард е подходящ при шипове, възпалени нерви и изкованост. Има дълготрайно действие, бързо попива и не замърсява дрехите. Търсете в аптеките. Човека даде пари. Аз ще слизам долу да направя малко мазилка, ще замазваме и замахаме готово. А на опънати тавани 25 години сме авери. Няма сега и да се опълни. Виж, ето е опълна таван. Е така трябваше да стане. Не като ние с ваши простоти. Да, много хубаво е станало, батко, да. Хубаво е, като го правят хора, да разбират. Чувствате безпокойство? Не можете да заспите? Сънотоп. Новата формула за сън с глицин.
Санотоп, за разлика от други, успокоява и отпуска, а мелатонина, пасифлората и витамин В1 водят до бързо заспиване и здрав сън. Санотоп се разтваря още в устата и се усвоява веднага. Санотоп има 30 таблетки в една опаковка за цял месец. Санотоп – хапчето за успокоение и дълбок сън. Търсете в аптеките или на лекува.нет. Ето това е Глътка здраве. Чиста изворна рилска вода, преминала заолитна филтрация. Има неща, които сами трябва да направим, за да подобрим здравето си, използвайки лечебната сила на природните продукти. Едно от тях е консумирането на вода. Глътка здраве. Всяка глътка от тази вода пречиства тялото ни, активира метаболизма, подобрява храносмилането и ни дава ценни минерали. Глътка здраве всеки ден. Гарантирано от Родосорб. Ние се грижим за вас и вашето спокойствие. Винаги. Професионално отношение и отговорност. Ред, спокойствие и сигурност. За вас, за вашите гости, за вашата публика и посетители. Перфектна сигурност по време на вашите събития. Винаги. Винаги за вас. Вече повече от 30 години професионализъм, модерни технологии и отговорност. Агенция за сигурност Скорпио. Уважаеми зрители, ето ни отново след рекламите. Днес ще ви прочита вицлета от vicove.biz. Така започваме. Една жена никога няма да вземе от един мъж повече, отколкото той може да й даде, но останалото ще му го запише като дължимо. Следващия виц. Никога не питай българин къде да се хвана, какво да ям, къде да седна. И така се вика Враца също. Семейен ресторант, заведение, в което на всяка маса има скандал. Основният проблем на човечеството е, че хората се раждат от най-бързия сперматозоид, а не от най-интелигентния. След мъж и автобус никога не се тича, винаги ще дойде друг. Жените са коварни същества, готвят вкусно, за да надебелееш и да не можеш да им избягаш. Жената е най-богатото нещо на света. И гола да я съблечеш, пак има какво да ти даде. Red Bull с Боб. Лоша комбинация. Едното дава крила, другото тяга. Месото от курбана изяж сам, бульона раздели с гостите, а мръсната тенджера дай на жена си. Недостатък на младостта. Тя си отива и ти го разбираш, предимство на старостта. Винаги може да си мислиш, че още не е дошла. Всеки може да бъде поет, стига да се намери жена, която да го поеме. Почивен ден. Денят, в който се будиш дори по-рано от часа, в който алармата те буди за работа. По въпроса за равенството на половете, смятам, че жените имат правото да правят всичко, което искат, стига да е вкусно, разбира се. Децата, родени през септември, са плод на една много добре посрещната нова година. Уважаеми зрители, това беше вечерта на Югозапада. Останете следващия път, когато Николай Стефанов ще бъде водещ.